малко. Стига маха с тия ръце, че мъриш на кенев, бе. Така. Скопения, не ми викнеш кенев и бей и си пребари артиите. Вижте си под локтите, че мирише на обилно. Ей, целият северозапад, като те видиш, да видиш какво ще стане. Ти виждал ли си пари истински, бе? Така. А ти виждал ли си нещо? Не, сега. Да, сега да не започваме. Първи въпрос, защо Това е дойдеш? истинско ли е според теб? Дали си го рамка? Сигутура, наш ги не е сигутура. Така. Показвай апарат. Това е конкурент, дойде с лимузина, ти дойде с колело. За каква лимузина това, бе? Какво? Бе, това той отворил газово уредба от тази лимузина, бе. То няма пари за бензин, бе. Това менте, бе. Ти нормален ли си, Бе, то взел. Чуеш се, какво говориш, бе? Бе, мали то Кога глас и пъти, виж бе. как се облякал, бе? От изгорелия цирк си дошъл. Погледни. Ти така, моля ли одиш и дурите, бе? Дори един червен. Бе, шамарата приде. Кой се бъде? Така, сега. Време да видим. Така. Абе, само педалите на лимузината са ми от диаманти, бе. Абе, стига с Те това не тембър само пъти, бе. шампанско и сълзи, бе. Ти нямаш 5 лева, бе. Я погледни, бе, калашко е. Педерастия. Това е грим, бе. Педерастия. Това е грим, бе. Това не е като да отидеш на село Обора да купиш на крала до вас да намаеш. Това е 50 лева, бе. На мен това ми струва колко твоята къща ребъркол с тополите, бе. Добре, без цинизми, без Голямото излишни го е нерви. взимал на заем от кмета ребъркол, аз го познавам. Така. Какво така? Какво за 5 сна? Какво ще Значи, кажеш? чакай, бе. Така. Какво колело, бе? Я искали да Аз не дойде. нещо, ако ще кажеш, бе. Абе, то няма ли успокоителния, се успокои малко ли шва на Господ каза. Така. Сега не стига да дойде. Млъкни, бе! Кази му пари, Бе, млъкни пъти, бе! Да я кажи я нещо, бе! Ма не ти разбирам, бе! Я. Да пуснат титри, тук някой преводач не А бе, млъкни се дойде и затвори устата, бе! Така. Какво говори, бе? Фароно, червен брег, ти виждал ли? Ти не си добре, бе! Фароно, лимузина! Ти трябва да ти се превирате, бе! Значи, аз мислих да дойдем на баща ми с москича, ама не му запали това пустиня. Не муза, Това на как съм 40 муза? години. Не муза, как съм муза? Не муза, А, млъкни, бе, реба! Сега искам да ви кажа, освен това, да караш колело е много по-здравословно. А така? Както казвам аз, който кара велосипед, бибека му стърчи напред. Добре, моля ви се, без цинизми сега. Без цинизми. Какви цинизми, бе? Що си го покани от това, къде вие като глух кучка на месечина? Он не знае колко уши има по главата. Аз не чувам някой говори тук или смърди или просто само попръцка някой. Добре, моля ви се, Ти на престанете. кой говориш, бе, мадъфъка Врачовски? Моля ви се, престанете с тия обиди. Много ви се. Все пак сте колеги. Все пак сте колеги. Какъв колега би? Какъв колега ми е тай скопа на мумия, бе? То са търкали тук, бе. Виж какво гледа като водомер, бе. И къде ги беше докарал тук уния конгерици? Абе, уни ли пеят вместо тебе, да? Ти с кой дойде, бе? Ти с кой дойде, бе? Добре, че не дойде с Евгений Минчев и Мариус. Добре. Спокойно. Слави, я го стари ми то с пари, какво ми се фука за стия да го... Добре. Нали аз му ги давам, бе? Да, бе. Ще зарине. Да, бе. Така, моля ви се, спрете да се обиждате, трябва да се уважавате. Ти не ми обиждаш изобщо рубините, че са си тихе. Цивка така. Ще ти извада лавица, ако става. Бе, ще си правя какво си искам. На колина! Ще го побиета! На колената, бе! Сега ти падна, да? Ти ми ела ребъркова да видиш как ще сложи бя на колен. Магарето ще наниже като дърбатка за снег. Така, спрете да се обиждате. Ще го надена като Ще ти дам, миньор бутуш. Така. Нощта смена. Така. Видя ли си миньор бутуш нощта смена? Моля ви се, спрете да се обиждате. Писа една лимонадка, една кифла. Уважавайте се поне малко. Уважавайте се поне малко. Уважавайте се поне малко. Боли го уважаш това? Еми. Дебели. Знаеш как ще го уважа този сладкия? Да, така. Ей, захари памук си ми ти май. Така, моля ви се, аз се Стига преда... какви чабе да еба, мамо да Стига, еба. бе, стига, псова, Да се бе! става го юста това. Няма да седни тука! Ма ще го изтраса един път, да ще Тишина! кликне. Тишина! Добре. Аз определям условията на сблъсъка. Баш по типа ще ги определя. Абе, ти пък, какво верно ще определиш? Кой си по ти, бе? Какво път ти изглежда да определиш? Кой ще определиш са? Абе, кой си Кой ще ти, бе? определиш? Добре, това е молба. Добре, айде, молба. Молба. Моля ви се. Това е друго, това е друго. Молба. Абе, това моли ние си изтрия газарете. Стига сега пък и ти, молба е това. Молба. Има молба. Твоята дума не е като да вели едното, на тебе ще трета такива банкноти. Така, сега. Казай, извиняй, казай. Така, двубоят трябва да е със средства на рапа и хип-хопа. Какво?
Предлагам аз, знаете ли какво е фристайл? Абе, ти мене ще мучиш да фристайл, бе! Абе, на коленя! Аз някакви чапати. Да, така. Значи, гледай се, аз съм виждал фришоп, кога бе остръбя. Кликне. Тишина! Добре. Аз определям условията на сблъсъка. Баш по типа ще ги определя. Абе, ти пък, какво верно ще определиш? Кой си по ти, бе? Какво път ти изглежда да определиш? Кой ще определиш са? Абе, кой си Кой ще ти, бе? определиш? Добре, това е молба. Добре, айде, молба. Молба. Моля ви се. Това е друго, това е друго. Молба. Абе, това моли ние си изтрия газарете. Стига сега пък и ти, молба е това. Молба. Имам молба. Твоята баба не е като на Лили Игнатова, на тебе ще три такива банкноти. Така, сега. Казвай, извиняй, казвай. Така, двубоят трябва да е със средства на рапа и хип-хопа. Какво? Предлагам аз, знаете ли какво е фристайл? Абе, ти мене ще мучиш да фристайл, бе! Абе, на коленя! Аз Така. някакви чапати. Да, така. Значи, гледай се, аз съм виждал фришоп, кога бе остръбя, ама това фристайла, някаква гейска измислата. Да, не. Молиш ли ми се нещо, плачеш ли? Сега, аз ще ви задавам тема. Падне гласеца, бе. Аз- Ще ми падне. Ти ще ми паднеш, ще колене. Стига! Аз ще ви задавам тема, Добре. а вие ще трябва да импровизирате по нея, като рапирате и измисляте текст. Какво? В момента. Така. Съгласни ли сте? Бе, давай, казвай, какво? Каква е Аз съм първата съгласен. тема? Каква е първата тема? Така, първата тема е Какво? вашето мнение за състоянието на политиката в нашата страна. Не, Политика. това ли е ритъмчето? Да. Това е ритъм, върху който можете да импровизирате. Това са думи за България 2006 на всички в ушите, сега ще ги наместа. Не искам да говоря за власти, за мангизи, за хора с костюми, но с кирливи ризи. Аман от политика, аман от коалиция. Аз съм Цеко и на всички баци в опозиция. Сега сте вие. Така, сега сте вие. Аре сега политика, защото ми образува храчка, който иска яка пачка да се фаща една пачка. Аз съм МС Фараона, тъй ги виждам аз нещата. Ако не си съгласен, ще ритна от главата. Какво? Сега си ти. Аз неща да ме оправят, аз ще оправя сам. Тия лицемери, хич не искам да ги знам. Не искам мерцедеси, не искам и заплати, защото Цеко Симфония, примерно, мрази депутати. Айде, Добре. аз съм прост, сега може да се не изразявам като това, ама Заня ще правиш и тук ще ми го покажеш, това честиче. Добре, друга За тема. какво ме покани, бе? За да се разберете. Сега с този с какво се разбера? Добре, следващата тема е футбол. Какво? Футбол с нощи имаше голяма среща. Знаем какво е имало с нощ. Добре. Добре, айде, дайте някакъв. Цеко, дай, айде. Футбол. Футбол, да. Давай. Ей, Запалянковци, сега ще ви отворя. Аяк с Ребарково, това е отбора. Нема ЦСК и Левски, нема Реал Мадрид. Който дойде в Ребарково, той си тръгва на вид. Чека, червен брат, това е отбора на МС Фараона и на неговите хора. Нема група, само В или Б, но това нещо никак нас не ни. Нямам нужда от УЕФА да си правя кефа. Нашата система не е 4-4-2. Нашата система 5 реки и без мезе. Бием всички наред, кът мачело директ. За нас Роналдиньо е простото флек. Ей, Запалянковци, сега ще ви отворя. Аяк с Ребарково е бати отбора. Не съм от ЦСК, от Левски или Локо. Аз най-обичам всички, сърце ми е широко. Въобще не ме брига, Шампионската лига. Мене по-ми го вдига, да бием Ботев в врата, дето гарга не каца. Аз стига квича, бе, ей! Това няма ли кому за... Така, следващата тема е жени. Мали идеал! Той не разбираме, той дойде с мъже. Не го го питай Това за скопи мъже. ли е? Моли го влече Добре, жена? за жени, за жени. Той не знае кой беше кацнал. Ти представяш ли как прави любов то? Той квичи, той е... Така, жени. Айде за жени! Темата е жени. Айде, жени. Айде, дайте бе, жени. някакъв ритъм. Да. На. Оп. Аз съм Цеко Симфония, супер секси ерген. Дядо Севчо е идвал на уроци при мен. Аз любовница всички, на различни женици, сарафана за трици, теба тия женици.
Слушайте, жени, прекрасни фараона, ще ви пръсте няколко красиви риби, защото вие сте му любим. Фараона цели нощи, вие крещите още. Добре. Още. Ще го сложа мощи. Аз съм бил с Мадоня и с Деми Тумур. Останаха доволни от врачанския ми рап. И ме слави с балета, даже аз ще се справя. Нареди ми ги тука, ич нема да ги бавя. Ако някоя матка е толкова загорела, ще я качим на клона, само плати хотела. Така, добре. Във всяка страна между рапърите има конфликти, да се нападат един друг. Много, дали, аз сега искам, така, зрителите предполагам, че разбират, че това е една малко неконтролируема работа, уважаеми зрители. Мака ли мене погледаш, що си фоба? Така, мнението ви е един за друг в рап рими. Какво да ти кажа, мами любавец, ти за мен е просто си жалък скопец. Разкарай се от тука, мумио дебела, ще те отнеса като Волга, крива мантинела. Оди си дома, пи една вода, само се, че влезиш, ама нема да еде дада. Айде, какво сакаш повече? Какво сакаш? Мама. Това Оливия не ти ли каза нещо? Сега, ти си сега. На кулите! Ти ако си рапър, аз съм тролейбус, за тебе да говоря. Даже ме е гнус, ама трябва пред тия хора тук да те разкрия. Затова продължавам само да изброявам. Ти не си музикант, ти не си супермен, ти си тъпо момче, ти си селски кретен. Сега, стига, добре, сега вече... Я кажи козлодуните римова. Да, няма нужда да казва каквото и да това ли го надуй. Сега. Какво сакаш повече? Сега, само няколко лични въпроса, бързи. И след това ще преминем към другата част. Към по-бавни въпроси. Така, не. Цеко, ти женен ли си? Женен съм. И аз се ожених за она Мадоня, нали? Докога ме изсръкна силикония, туката съм я манал. Ми стигна и пресаждам виме да дава млеко, ама не става. Това е пущиняк. Това е на 50 години. Какво го правиш? Това е спал поружил. А ти... Че, мърди малко тия краки, че смърдат, бе. Аз ли, бе? Не ти, бе, оня. Ма и твоите ноги мръдниш. А искаш да ти вкарам това чепик си... Стига, бе, аз стигат с толкова неща. Така, ти, Бароне, женен ли си? Стегни са малко и малки деца, бе. Така, женен ли си? Кой, бе? Ти. Аз съм женен за моята публика. Така. Един по-такъв въпрос, кого предпочитате, Галя или Миро от Каризма? Вижте, сега тия ги така не предпочитам. И аз си предпочитам да съм си сред природата, да си запала огин, да се напя и да викна «Удри, Сега, а ти, Бароне, кого? Галя или Няма значение. Галя или Миро? Или Мира, или Галя. Мира или Галя, няма значение. Предпочитам МС Фараон. МС Фараон, добре. Има ли звезди в България? Звезди дали има в България? Има и ги тия по декора отзад. Така, какво мислите за състоянието на българския театър? Гледай са, я на театър съм удил малко. Я повече обичам кукления театър. Трите прасенца, А ти? Аз много харесвам, ама я, че само пред 5-600 души. И хората само ходят си губят времето там. Не е като телевизия. Като гледам това за театър са отрепал. Добре, гласувате ли на избори? Ти си за цирка, ти само един червено само. Гласувате ли на избори? На избори. Маке ще гласувам за тия пустиняци. Добре, а ти? Не, ти трябва да гласуват за мене. Така, сега, уважаеми зрители, сблъсъкът ще бъде разрешен с песни. Але, простак!